Се издаваш, защо я нараняваш с грешните си мисли? Виновна ли я? Нали държиш на нея? Не се оглеждай в мене, така се приближаваш по-бързо към греха. Дяволските ти очи, грехите ми свалят, свалят. Хайде пак си помисли, точно мен ли искаш ти? Дяволските ти очи, тялото ми парят, парят. Хайде пак си помисли, точно мен ли искаш ти? Помисля даже, че тя ще ме откаже с грешните си мисли и мен ме зарази. Дали ще си с нея? Съмнявам се след мене. Какво си пожелаваш? Последен път мисли. Дяволските ти очи, грехите ми свалят, свалят. Хайде пак си помисли, точно мен ли искаш ти? Дяволските ти очи, тялото ми парят, парят. Хайде пак си помисли, точно мен ли искаш ти? Дяволските ти очи, грехите ми свалят, свалят. Хайде пак си помисли, точно мен ли искаш ти? Дяволските ти очи, тялото ми парят, парят. Хайде пак си помисли, точно мен ли искаш ти?